И коста хора, аз съм Мелник БГ и днес снимам оцеляване в Imperia Craft с Dark Boy. Това е холма. Dark Boy го е правил. Тук стая за енчант. Тук имаме ферми. Тук имаме ферми за овце, за кокошки. Ферма за шугаркейн. Тук има мина. Аз ще размножа овцете. Добре. Тук си имаме гора. От нея взимам материали. Ще оберем малко фермата. Ти къде отиде? При овцете. Тъй. Тези ферми са ги правили двамата с Dark Boy. Само Холма е направил той и, нали, сами че струма. Защото аз тогава не бях още прият. И решихме да си направим ферма. Тук има паяци. Тук имам диаманти от мината. Той всичките Dark Boy ги изкопа, нали? Аз копах повечето Iron. Къде бе? Аз си купах повечето ара. Да. Това копахме. Тук имам често им. Стига де. Тук ли го? Тук някакъв чест. Еми добре хора, това беше всичко от мен, аз съм Мелник БГ и до скоро. Чао.